Кандидат студентски изпит по скайп, това облекчение на бъдещите висшисти, които по време на изпитите са в чужбина, предлага Нов български университет. От университета уверяват, че са взели всички мерки да не се превърне облекчението в лесна фалшификация на кандидатстването. Затова кандидат-студентите трябва да изпълнят няколко условия, за да използват скайп. Какви? Разкрива Ани Ангелова. Първото условие, на което трябва да отговаряте, за да държите изпит по скайп, е да докажете, че живеете в чужбина и нямате възможност да се върнете в България по време на кандидат-студентската кампания. След проверка за достоверност на данните, кандидатът получава персонален скайп адрес, с който се явява на виртуалния изпит. Той се провежда едновременно с теста в университета и е със същото времетраене – 3 часа. Второто условие е компютърът ви да има веб-камера, пред която преди началото на изпита показвате документ за самоличност на квестор, който ще ви наблюдава през цялото време. Нямате право да се отмествате от тази камера за повече от 10 секунди, че нямате право да прекъсвате интернет връзката за повече от 30 секунди. Разбира се, това може да стане не по ваша вина, но това анулира изпита. Не бързайте обаче да се радвате, че все пак ще може да преписвате или да излъжете системата. Компютърни специалисти ще контролират изобретателността на българина. Служителят проверява дали не се е логнал в този сайт и друг потребител, който не е авторизиран, тогава също се анулира изпита. По IP адресът ви междувременно се проверява пък дали този компютър действително е извън границите на Република България, т.е. базиране в чужбина. Кандидат-студентските изпити по скайп се практикуват и в Великобритания. Интернет все повече превзема образователната система. Имаме студенти, чието обучение и изпити се провеждат изцяло чрез видеоконферентна връзка, разказват от Нов български. Но не се ли превръща така висшето образование в твърде лесно достъпен продукт? Не е проблем това, че се разширява достъпа до висшето образование. Проблем е, ако всички пожелали да се учат и безпроблемно завършват. Общо 3 наши сънародници са държали кандидат студентски изпит по скайп. За тях програмата вече не е само начинът за връзка с близките, но и ключът към висшето образование.